Гледай бе, кво стадионче си имаме. Тоя националния още държи, значи. Кво му е? На времето бат Ицо с левачката тресеше с глобките, а Краси разпъваше по диагонала. Ех, спомени! Айде да ги тряскаме тия испанци и да ходя да гледам Гибралтар Малта, че съм го пуснал гол-гол. Чакай да видим състава. Абе, що ми пускат един нападател? На контри ли ще играем? Какви са тия двамата в средата? Там ни трябват рагачи, масово шпагати, да не минават центъра, а вратарчето да внимава. Абе, тия испанци уморени ми се виждат нещо. Май се оплашиха, хе-хе, къв е тоя шут, бе. Абе, оцели вратата, бе. Шут! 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 Гледай го тоя в наказателното, бе. Влез му по-остро. Свали го. Фаул. Това го видя, ама онова предното не. Мафия. Мафия. Пусни му пас по диагонал. Ало, време е за смени. Той цял мач не играе нищо. Абе, направо си плаче за смяна. Ямин Ямал ли си къв си? Тоя не бих го взел и на селски мач. Нищо не играе, звездата бил. Нашия бек е куче пазач. Като хване не пуска. Колко нерви изхъбиха, е трета минута. Ама ще ги бием, щом съм го рекал, е ставало.